Нова версия за убийството в пловдивското село Цалапица и нови разкрития на прокуратурата. Колата, с която е бил похитен 24-годишният Димитър, е собственост на бащата на близнаците. Стихнали напрежението в селото след снощните протести, Благой Бекриев ще ни каже. Добър ден! Добър ден! Засилено присъствие на полиция и жандармерия има от снощи, а е днес през целия ден по улиците на пловдивското село Цалапица. На този етап от разследването официално сочат, че трима са замесени в убийството. Това са основният обвиняем, който е избягал в Германия и все още се издирва, както и двамата братия-близнаци, които се сочат за негови помагачи. Други заподозрени към момента няма, твърдят от полицията и прокуратурата. По отношение на близнаците от държавното обвинение съобщиха, че днес или най-късно утре ще поискат от съда да им бъде наложена най-тежката мярка за неотклонение за държане под стража. А днес жителите добавиха още една версия към убийството – наркотици. Убийци! Убийци! Жителите на Цалапица поискаха двете фамилии, замесени в убийството, да бъдат изселени. Снощи атакуваха с камъни, пиратки и димки къщата на близнаците и опитаха да нахуят в имота, но полицията ги спря. Да изселят двете фамилии от Цалапица, след като системата се прибори с цар Киро, както изгониха цар Киро, агитката на Ботев и всички останали, така да изгонат и двете фамилии. Те нямат място тук. Двете фамилии наистина да напуснат селото. Ние не искаме нашите деца и внуци да живеят в това село с такива хора. Според прокуратурата, близнаците са помогнали на обвинение в убийството. Единият брат Борислав е транспортирал трупа, а другият Валентин е осигурил кирка, мотика и лопата, за да бъде изкопан ров. След това примъкнали строителни отпадъци от близкото сметище, за да прикрият следите. Те са спомогнали извършителят на убийството да възпрепятства неговата наказателна отговорност с укриването на трупа. За нас са съучастници. За да му се обадат, да го чакат. Не знаем дали са го били, дали са го били вързали, са го държали. Сияли и са си пили вечерта в парка. Нима не знаят. Тук са се уговаряли. Какво е станало или какво се крои. Според вас планирано ли е било? Планирано. Според мен е планирано убийството. Ние не стояваме за доживотна присъда, за смъртна присъда дори. Колата, с която е бил похитен Димитър, е на бащата на близнаците. Разкриха от прокуратурата. Автомобилът е открит и иззет. Шофиран е бил от единия близнак. Данните на този етап сочат, че едно от лицата е управлявало автомобила, а причината, поради която същия се качил, това е въпрос, който наблюдаващия прокурор следва да посочи. Кметът на селото призова да не се стига до вандалски актове. Версиите са много. В основата стоят наистина пари. Най-вероятно става въпрос за пари, дрога, там, наркотици или просто заемни. Аз пак не мога да конкретизирам, но има различни версии, че наистина има незаконни действия за разпространение на наркотици. За тази вечер в селото е насрочен нов протест. За новините на Нова, Благой Бекриев.